дядько с дорогими. Да? Он у нас Към мушленица или как? там кой беше още, аз много не знам имената. Излезе един човек и го тук. Вика, стана 2 пъти ходя, ма праща удостоверение за наследници в града. Не знам какво още. И сега пак нищо не му дали, ами трябвало на ново, сега щяло да има събрание, не знам. То да има събрание, аз отивам на събранието и тогава съм си помогна. И какво да се изпрекарат хората заради някой, дето... Учи един път, втори път, там още път, Ще въпращам на кака Катя. Снимай градината. Аз къщата Да снимам. идва да къщата, кой ще е къщата? Градината да идва да работи. Да идва, ама не ще да работи. Подигравка с хората. Да. Как може такова нещо? Те кога трябва да дават пари, не са ги дали като... Това са мошеници, затрепани, бе. Колко години стана или на кооперацията? Сега ли е момента? Когато изхарчаха всичките пари, ето заплата му дава или колко години? Заплата ще му даваш. Ти го на забранието, има пари, имаме. Къде са ми? У банка, но коя банка? Буркан банк, Буркан банк. Какво ще идем? Не черно вино. Черно вино. То вино, ма... От нашото. Дай ще го питам. Ми че кому имаме черно вино, кожа му? Дай кажа го. Трябва да махна и тия работи. Чана майка, Прибери ги. да не я загубиш. Да, то най-важно. Тогава вече го слушаме на този свет. Направо се води. Колко пъти става да ме разкарват? Ма то... Кога ще я да видя Ваня? Да, пак значи как ще я видиш. Го, то така виждат са хората. Направо... Това Генчо за ти така гъзене, никой не го обича. Защото знае кой направи. И сега се мъчи да се мажи. Те ли бе, кучо? Да. Така ли бе? Ти ли окапа баба Минка преди? Не е то, другото ма. Оно и там. Малко налям, защото не го изпил, ти го хвърлям после. А, Не, наистина. Какъв е такъв цвят? черно ма и... Дай чаш. Това е ти някакви. Аз ще го опитам, не трябва да седна някъде. Ми сядай там. Заповядай. На той има никой. Ивана голям човек, като че не си го Фино бардуч. Той много обича да се Деча. черпи. О, той И аз я да си пивам. Той било обуза душата, обуза душата. не е пил никога ракия, сега взе и ракия да му досажда. И то от теги нет. Винци. Един наш ко ми вика, душичка така трябва да си я гледаш. Да. Ако не си я гледаш, вика, Рани душа да те слуша. да, напуща тъйка и отива другаде. Да, Кой ще пи друг вино? Аз не знам. Капни малко, ма. Ма капни малко, Нали си с колата? То малко сега, ко. Стига, готово. Те хората даже една чаша няма, не фаща нищо. А да сме живи и здрави. Това е. Ген стане от семен, стане от А, те да си всички. купат свещи с тия пари. няма Те тия го няма да документи. видят за Да. тия пари. Документи няма такива и не му дадаха нищо. Татко вика, аз не го Какива записвам бати да отидем на винцето? Аз кооперацията. един бомбон ядах. Това, значи смятай, такова, петли са взели, много ще изяжда, значи, много петли. Пека, особено, пекани пък, Пекани, пекани значи, ама... на шиш. Але после беше на шега му намеря. Ма лесна работа. Ще дам бе. Не е лошо, бе винцето хубаво. Ма как ще е лошо? Не го ли пиеш? Той ще го пропие, сега нека стане споделя. Може, ма до сега... Оная година не До пи, сега бе. и толкова да се не спил. Оная година пи. Една година пия. Тая година пък бира бе я изпил. Никога година бира не съм. То е човек. Бати ограда, дай да пием по една бира, много да? Аз знам, много пия бира. Ти като почакам апартамента.
Ние сега бяхме у Лиля, ученайка Ганка. Ще да кажа Лиля Ганка, Тя тя е не ми там е на Лиля. оградата на видя и маха, Не вика, може ела. да отделите от него. Че чак вътре Много влезахме. приказа. Да. Тя ще Какво да правим? много е сладкодумничка в ръката. Тя е Като и сама и какво да прави Не, жената ми? не. Те? Ели мисля, че има с бебе. Да. Похваля се. Ами хубаво. Не кажа, Това е хубаво. Хубаво, не? И аз също съм се отпускала. Нашата Таша ще става баба. Да става баба, че Момченце. купили апартамент. Да. На това. На железник. Имаш Купиха ли кой? гостинар. Има виничка. О, само Пошига, едните пошига. не. Запали га, тя брунка не може да няма. Не, нямам други. Въркате. Аз не съм можела. Нема, после ще да вземеш на батина, ако ти е цигари. Иди Спокойно купи се. за бързо. А, сега ни я пращай. Айде, запали се сега. Ма запали, Ма ма. запали Абе, сега. запали се, бе. Ма ще ти стане нещо, после ще видиш. Айде, запали се. Ма няма нещо, представи си нещо, като не запали и ще да мушни тук нещо. А? И хляб не съм взимала. Вали, Ми че 5 лева няма стигнат. Той ляба не е ли скупони, бе? Колкото и с купоните цигарите. Знаеш ли колко са? 4,50. За един лев остане. Аз сега тия Ще цигари ги я оставам, пуша аз ще ги оставам. две Аз няма седмици. имам ще е бай цигари. Той пуши много. Аз една кутия, ден и Ала, аз половина. да ти ги удряме. Аз една кутия, една седмица и повече изкарвам. Да. Ма що не на такова, що не на сечото, ни другото е тук тия, а? Абе да по-нататък. Такова не такова трябва. нещо. Да вляга по-ефтино, бе. Да. И ще сте вездали Има, мазики, пак. Всеки ден. всеки ден ще сте нахиляни. Таня, давай пари, бе. Ей, дай пари, не ги Такова. знаеш где са парите. Дай. На Зурличи ли викаш Бузи? Да. Зурли усмивки дето. Има. Ми Таня, не мога да се къде. И викам, ми горе ма стотинките, много ги знаеш, ма. Виж, имам го вече бати сниман. Сега ще го пратим на как. Ще викам да такова, тази година нямам прасе. Ще да се взема няколко кило, да направя с зелень. За такова, за манджа ли? За манджа. Кое е по-хубаво? Ми, ще ти пратя. То по-хубаво месо от глави. Тъй ли? Аз зелената манджа, знаеш какво я правя? Има едни кокали, Да. кости за рагу. От тях взимам. И месо от глави. Много ефтино ни ляга. Ясно, ма въпросът е, че после трябва да махам костите, пък Да бе, вари са. само да слагам. Варят се кокалите в кокали, тенджера защото под налягане. Е. Варят се и изкарваш месото. Само кокалите на кучето. И после ги пускам озелето. Да. Ма няма бе, направо ги слагаш в зелето и после... После като вадя После, зелето да, за да бъркане. връщаш зелето. Да, очистваш ти. Да, Тогава не са очистваш. големи кокали, нали? Не бе, гръбначния стълб, както е, част от гръбначния Да. стълб и част от ребрата. Ето горе-долу е толкова са дълги. Да, От да, гръбнака и той има Да. хубаво месце в тях. да. Ти колко ги взимаш оттам? Замирише. Те са по един лев. Да. Без пари, бе. Да, Бяли ни без пари. дам направо. За 5 лева Да. цяла седмица едеш. Да. Ма аз ще направя за объркане направо зелена манджа. Еми ти трябва да имаш зели. Трябва да имаш кисело зели. И ми ще намеря какво да направя. Само тъй. Такова. Ми, Иначе друго, какво да правя от друго? тук нямаш ли зели? То трябва, тук нямаш ли сега? Нямам бе, нямам бе. И тази година не направих зели, като нямам прасе за какво ми това зели. Еми, нищо бе кисело зели. ко? Аз Тъй. не го ям. Ама иначе на манджа го ям. На манджа. Ох, аз няма да забравя, баба ти ги готвиш уния джопанчета с зели. Тук е тъй, като влеза, ама то мириши и тук на зели, ни джопанчета, ни пилета. Ма те тогава пилета и кошти бяха истински. Ими моите са истински тук са. А, Аз всяка година взимам по 25 тела от Ленешка от те Калановеца. от истинските. Истински ми. 25 тела, ама от манички си ги взимам. И станат големи и 20 ги заколя и объркани, варено. Майко, става. Той свинското става много хубаво, те буркани, нали? Онен ден, като ходихме в Слада кланец, от Лидала купувала амали, като се сетя, викам, аз не мога да взема от нашите там месо и да направя такива бурканчета. Еми да, може Не, би. Мишо ще пращаме. Трябва да купувам бурканчета. Те някой трябва да се направи. Наш Мишо в София. Те ли са там? Ами тягава, младите дете искат там да... Добре. Ич, не ги спирайте.
Живи и здрави. Такова, да. Хубаво винце. Да е жив и здрав, Глава, една майстора. свинска глава, Да. 12-15 лева най-много идва. с ушичи, с езика, с Ми всичко. ще видим, бочка, Има и като се само върне, ще хвърляне. решим. Да се върнеш, ма ще приказвам. За зелена манджа.